Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги! Предстои ни едно гласуване, очевидно и още една точка, която представлява едно решение, подобно на ратификация, което очевидно ще мине бързо и с това приключва работата на 45-я парламент, по всяка вероятност. В тази връзка бих искал да направя декларация от името на парламентарната група на Движението за права и свободи и повода е именно приключване работата на този 45-ти парламент. 45-то Народно събрание явно ще остане в историята не само с най-кратката си биография, но с най-активната форма на популизъм. Именно този популизъм е повод и причина за огромния брой законопроекти и други актове на Народното събрание без оглед на последици, без съгласуваност, без оценка на въздействието върху бюджета на страната в една такава сложна ситуация на кризи, включително и политическа криза. Ние от Движението за права и свободи отново ще подходим разумно и принципно. Ние няма, не сме внесли, не внесохме и законопроекти, защитаваме тезата, че парламент, който не излъчва мнозинство и правителство, не може да носи отговорност за съществени промени в законодателството, особено касаещи ангажименти бюджетни към българските граждани. Продължаваме да твърдим, че пред Народното събрание и всички политици стоят много по-важни въпроси. Да трасираме пътя за решаване на основните кризи, свързани с пандемията, с забуксувалата икономика, с компрометирания държавен бюджет и така нататък. Прочетох ви съвсем съзнателно първата част от декларацията, която господин Карадайъ, председателя на парламентарната ни група, направи в сряда, тук от тази трибуна, смятайки, ние смятахме, че тогава трябва да кажем, че това Народно събрание всъщност е изчерпало своя лимит на отговорност и не бива да продължава с отговорните законопроекти. Разбира се, за наше съжаление, след тази сряда се случиха доста неща и в самия ден, и днес, които показаха правотата на тази наша оценка. И аз искам да ги коментирам и тях от името на нашата парламентарна група. Движението за права и свободи е партия от началото на прехода, а в генезиса си е от едни събития, които трасираха пътя на демокрацията. Едни събития, които накараха българските мюсюлмани на мирен протест да защитят правото на вяра, на име, на чест, на достоинство, което има всеки български гражданин. И повярвайте ми, аз ги познавам добре, тези мои брати и сестри, вие също ги познавате, а те го направиха от името на всички. Защото не всички посмяхме да го направим срещу тоталитарния режим. Но в годините на демокрацията същите тези хора се показаха изключително толерантни и мирни. Толкова толерантни, че създавайки партията ДПС, през всичките години ние искахме наистина в България да има мир, да има нормален политически процес. Искаме го и сега. Забележете, от 2017 година ние призоваваме за това, което днес е дефицит – диалога. Диалога, който, както каза председателя на парламентарната ни група и на партията господин Карадайъ в същата тази декларация, диалога, който липсва, и констатацията, че там, където свършва диалога, свършва парламентарната демокрация. Нали вече сте убедени защо парламентарната демокрация в България буксува? Защото от много години няма диалог. Няма диалог между политическите субекти, няма диалог между институциите и парламентът е превърнат в гумен печат на изпълнителната власт. Казахме го това много пъти. Но онова, което искам да подчертая днес заради българските граждани, които ни гледат, и заради тази част от българските граждани, които са наши гласоподаватели на Движението за права и свободи, е, че ДПС наистина е много толерантна партия. Толкова толерантна, колкото са нейните избиратели. Ние можем да търпим комунисти, деца и внуци на членове на ЦК и на Политбюро да ни учат на антикомунизъм. Ние можем да търпим насилници над човешките права да ни учат на морал.
да ни учат на мирен преход, да ни учат на всякакви други морални стойности. Ние можем да търпим да ни наричат лицемери. Тези, заради които в България пенсионната система от 90-та година насам е на дотации от данъците на българските граждани. Защото 90-та година не заварихме нито един лев в пенсионните фондове, макар че нашите родители, дядовци, баби плащаха ДОО, плащаха данък обществено осигуряване. Но 90-та година нямаше един лев. Ние можем да търпим наследниците на тази партия да са поборници за българските пенсионери. Можем и това да търпим. Ние можем да търпим същите хора да ни наричат лицемери. И всичко това можем да го изтърпим само в името на България. В името на всички граждани на България. В името на мира в България. В името на това, че ние сме призовани тук, като избранници на хората, да намерим пътя. Да намерим пътя, по който тези, които са ни изпратили тук, да видят осъществени своите желания. Защото когато 800 000 души гласуват за една партия, 500 000 за друга, 400 000 за друга, няма никакво значение кой стои в тази партия. Има значение тези, които делегират тези права. И по тази причина ние призовавахме към диалог и продължаваме да призоваваме към диалог. Разбира се, заради нашите избиратели ще кажа, че това, че имаме тяхното търпение, е защото наистина искаме България да я видим просперираща. Защото не искаме истинското лицемерие да поемаш ангажименти, които не можеш да изпълниш, да поемаш ангажименти, които друг вероятно ще изпълнява. Не искаме това истинско лицемерие да стане норма в българския парламент и в българския политически живот. Така че обръщам се към вас, уважаеми колеги, с благодарност за това, че от името на парламентарната група, че върнахме властта в българския парламент, както повелява Конституцията, че върнахме дебата тук, макар и изкривен, макар и понякога грозен, макар и понякога не такъв, какъвто биха искали да виждат българските избиратели или с езика, който биха искали да чуват. Но това, което се случи в тези няколко седмици тук, е надежда, че нещата ще станат такива, каквито са. Но те трябва да станат само по законно установения ред. Защото, обръщам се към лидера на БСП, не сме затънали в процедурни хватки. Демокрацията функционира през процедурите и чрез процедурите. И който не спазва процедурите, означава, че не спазва демокрацията, че не е за демокрация. Нито едно решение в името на хората, което гази закона, конституцията и процедурите, не може да бъде оправдано. Да живее България! Заради българските граждани се надявам, че уроците от този парламент ще бъдат прочетени в следващия. Благодаря ви, господин Цонев.